Добре, Бате, дай на Васко да снима клип, хора, моля. аз съм VudoBG и нали смисъл това не е клипче за моят реален канал, а това е клипче за Spot TV каналът ми. Така, това е TV канал на много хора, които са ето тук, този Warwick. И Здравейте хора, аз съм Кайло. да, той е Кайл и Влади и още много други хора, които още са се присъединили или поне искат да се присъединят, но не знаят. Да. Ще снимаме много клипчета на Call of Duty, на Лига, на Minecraft и на много други клипи. И които от вас са фенове на Майнкрафт, тази събота има нещо като нощта на игрите. Само рече сутринта. От 11 часа. Ние ще От ходим. 11 часа в Дамол. Ще ги видите там, ако искате, нали? Там ще ни видите. За кеф. Е така да ни видите, да ни кажете едно хай петко и да. Мали тук ме изнасилиха, понеже бях малко АФК на ранките. Това е зле. АФК. Жалко. Аз ти направя на топ. Принципно на мен също ми лагна, защото преди малко аз снимах клипа, ама Фрап се ми блокира. Ми минимейзна цялата лига и през това време още се пил. Умря. Така, ако искате някои, нали, ще правим ревюта на игри, на мишки, на клавиатури, на всеки гейминг неща, просто ще бъде епично. Ако не ми вярвате, просто ще видите, ако клипът ви харесва, за сега клипът ви харесва, просто дайте един як лайк, направо смажете този лайк бутон с малките си лукови ръчички и да. И можете да се абонирате. Да. Може да дадете един subscribe, ако ви харесва. Както ви казах, още веднъж ще го кажа, правим много клипчета. Ще правим много клипчета. На всякакви. На Call of Duty, особено. Не само на Call of Duty, ще правим и на Minecraft, и на Лига. Но най-вече на Call of Duty. Ще раздаваме много giveaway. Giveaway. Yes. Някой път може и карти с кодове да раздаваме за по-големите ни фенове. И така. Ще раздаваме първият ни giveaway, може би ще бъде на Mystery Box, но сме сигурни. Mystery Skin. По-скоро. На 10-я се абонирал, получава Mystery Box. Да, 10-я се абонира, получава Mystery Box, така че... Дайте по-бързо, да има конкуренция. Всъщност, чуйте, с това... На всяко число, което завършва на... Нали, всяко кръгло число от 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, всеки от тях ще... Giveaway и... На всяко едно число ще тегли giveaway, ще теглиме томболи и да. Значи, чуйте сега, за giveaway, който още няма да бъде, ще ви кажем правилата, но до 10, когато направим 10 сабскрайбера, просто спамим giveaway и готово, и ето ви един хубав мазен giveaway, който може да ви падне право в ръчичките. Добре, и сега да се върнем към играта. Все пак е ранки. И няма джунгли. Нали, казахме ви малко за нас и така да се върнем към играта. Виждам, че кериват яко мида и топлейна, но тук Фьората не може да се справи. Аз играя фул ретардска, няма джунгла, нямаме съпорт. Фул ретард гейм. Бега там, след това ще изнасилвам. Ако ви харесва клипчето, дайте едно лайк. Ако ви харесва самия канал, дайте един subscribe. И така, принципно. Не забравяйте да коментирате. Ако искате да снимаме на някоя игра, просто кажете като коментар, кажете на коя игра. Ако искате да снимаме някоя игра, просто напишете като коментар коя игра искате да снимаме. И ще я снимаме. Сигурно най-вече на Call of Duty ще правим клипове. Не се знае, може и на Call of Duty, може и на Minecraft и на Лига. Само напишете каква игра ние ще изтеглиме
и ще снимаме. И така. Без колко и да пофармиш малко, че ми ще писа. Хубаво е, да. Доста, всъщност не е хубаво. Той е по възможност да фарма. Да ви кажа, аз за сега съм тежко ранен, връщам се от зъболекар. Имам пломба. Един зъб. Защото не си ми е зъбите. Тежко ранен съм, може утре да не хода на училище. Сложиха ми пломба. Не мога да ям 1 час, съм твърде гладен. Така че може и да... Да влез в болница. Да. Къде се местиш, бе? Аз ще гангна малко ми, че гледам, че ми напълвате яко. Там изпърчена са, сигурно ще е фитка. Оф. Къде ще пише по-английски, братле? Мрази ме много. Не, английски е як предмет, обаче нашата госпожа не дава яки домашни. Да, пак, Влад. Да, момент само мързи. Бати мелето, кайо. Аз съм с Phoenix 3. Кода на колко процент ти е, бе? Ко? С финиш. Готова ли ти е? Да. Омага, как ти сбижам. Call of Duty и сега ще я теглиме и сигурно след 1 час ще правим клипчета. Сигурно ще съкваме много яко. Ще се хваме. Кой ще такова е, бате? Аз съм проплеер Всяка 2015. число раздаваме giveaway на Call of Duty, ще раздавам, може би и на нея ще правим giveaway. Най-много на League of Legends и на Minecraft ще правим giveaway. При мейт акаунтове в Minecraft PvP България. Казва се... Не привече, побещам. Забравих побещам. На Call of Duty може да раздаваме ключодържатели на някоя AK-47. Също така ще раздаваме и ключодържатели на Лига. Ще раздавам и върховръзки на Лига, защото... Просто трябва да се абонирате и да лайкнете и всеки от вас ще получи някакъв giveaway. Който е фен и почитател на Лига, да напише кой има любимия герой. Но той трябва да е лайкнал и да се е абонирал и получава ключодържател на него. И така. При 10... На Minecraft акаунти даваме като giveaway. Може и в PvP България фул сетове, фул мечове, фул бродби. Зависи какво ще правим. При 10 лайка правиме мини giveaway, а при 10 subscribe правиме голям giveaway. Не, правиме среден giveaway, а при всеки 20 subscribera правим huge giveaway. Така, ти колко си къвти 1-2-1? И аз тягай. 1-2 съм аз. Аз съм Уорвика 4-1. Началото малко... Можете и след 1 час да гледате клипа ни на Call of Duty. Да, знаете канала ни. GameSpot. И както казахме, на всеки клип, който и да лайкне, само и да лайкне и да се абонира. Кайо, това е просто да не си играл да си АФК 5 часа, разбираш, и другите са с 15 лева на тебе, ти да направиш тук някакъв huge стат и да ги шотдаунеш всичките. Да ги унищожиш просто. Аз съм Лори, като е Тимото, както разбрахте. То няма как да ме разберете, защото той снима, нали? То се вижда Champion Spotlight на героя му. Не, твой Champion Spotlight е 4 от 1, естествено това е по-голям про от мен. Аз в началото много тронах, защото снимах аз в Фрапса. И докато снимах, Фрапса ми бъгна дълца и трябваше да минимизирам. И през това време станах тотално. А кой играе Тимо на Демчо, човек? Братле, игра някъде 20 лева бях. Игра, нали, в някакъв там... някакъв тим.
И само като ми показаха някакъв тим човек, някакъв където се развива на АД и просто цепи мрака, смисъл. Това ме ще отдал на кучката. И на някакво току-що му падна нета. Да, господа, това може да се случва много често, да знаете. Да, мисля, че на Кава му падна нета тук-що, защото, както виждаме, той се връща. Да, the covers pro has quit. Да, явно на Кава му падна нета, като е просто жалко за това време. Добре, мисля, че това да е краят на този клип, просто както разбрахте, ще има гивуелове, много от вас могат да спечелят гивуеловете. Нали сега това, което го каза Влади, 100 от вас ще спечелят. Не е толкова така истина, но да речем 5 от вас ще спечелят, защото сега имаме 100 лайкове всеки път, нали? Сещате. Че това е само впечатлителни и няма винаги да може да ни лайквате тук. Така че... Да, но ако лайкате, ще сме ви много благодарни, понеже не, че искаме да печелиме пари от това, ами въпросът ни е, че много искаме така да вдъхнем живот малко на геймърството, да ви покажем, че дори ние малките може нещо да направим нещо голямо, нали, да. И така, това беше всичко от мен и до скоро от всички ни.